От мига, в който проговорим, ние задаваме въпроси. Защо небето е синьо? Защо звездите светят? Защо се случват лоши неща? Откъде сме произлезли? Защо умираме? Хората стигат много далече в търсене на отговорите. Днес разполагаме с повече информация от когато и да било преди. Но най-важните въпроси за живота, страданията и смъртта остават без отговор. Къде можем да намерим отговорите? А ако през цялото време те са били в Библията? Много хора казват, че Библията е пълна с митове и легенди, че е остаряла или че е прекалено трудна за разбиране. Но наистина ли проблемът е в Библията или в представата, която хората имат за нея? Те смятат, че Библията казва, че Бог управлява света. Но как е възможно това? В света цари хаос. Навсякъде виждаме болка и страдания, болести и смърт, бедност и бедствия. Ако Бог е любов, как е възможно да е отговорен за всичко това? В Библията се казва нещо, което може да ви изненада. В нея пише: целият свят лежи във властта на злия. С други думи, зад световните проблеми стои зла сила, някой, който дърпа конците. Ето защо, колкото и да се опитват, хората не могат да разрешат проблемите в света. Но има добра новина. Според Библията нещата няма да останат така завинаги. Тя обяснява защо сме в това положение, как Бог ще го поправи и как да се справяме с трудностите, докато това стане. Милиони хора по света са намерили в Библията отговорите на основните житейски въпроси. Искате ли и вие да ги намерите? Свидетелите на Йехова предлагат безплатно изучаване на Библията. Попълнете заявката на този сайт и някой свидетел ще се свърже с вас, за да обсъждате Библията в удобно за вас време и място.